Ще комиш. Викам те, тя ако ще излезе, 3 часа ще излезе. Вървя и накрая като се върнах на къща, там като имаше едно момиченце, колкото него, и може би малко по-малко. И като се хванаха двамата, то още не знам колко направиха да се гонят и да се борят в едни пясъчници там. Просто няма спирка точно. За толкова километри. Между другото, там наистина имаше мечки. Имаше, да. И били сме в някакъв риск. Ама ние влязохме в резервата на мечките, Андрюшка. 25 км с резерват. Вървяхме и по едно време гледаме А то си имаше табела. Резерват, леди си, кой си, как беше там. Внимание, мечки. И си отворихме вратата, влязохме и продължихме. Въобще не сме били съвсем с всичкия си. Беше преди 4 часа. Ние спокойни. То може сега пък Не бяха излезли за боровинки още. Ами за крисковци, за дечковци. За дечковци, да. Тя проучила всичко. С 40 км в час тичат. След 4 часа излизат. Се беше подготвила да тича по-бързо. Това сериозно с 40 км в час. Нямат надбягване. Ти се брайте.